замена на тој меморандум е да се скрие фашизмот во Бугарија. Не може да се брише историјата. Биле убиени на зверски начин од бугарскиот фашистички окупатор. Бугарите се фашист, треба да си го признаат. Никако Македонија не била администрирана, била окупирана. И тоа го знаат. Бугарска фашистичка војска, бугарски окупатор. Това е Северна Македонија днес. Това го знаете добре. Това го знаете и Србија и Русија, които стоят в основата на тази антибългарска пропаганда. Те обаче си намериха европейски партньори, дори и български такива, срещу България. За да им покажеме среден пръст на бугарите. Не, дека не ми доаѓа, како не ми доаѓа? Имам секакво право на светот. После се што сме направили. Властите в Скопје постоянно се опитват да ни покажат среден пръст. Къде е успешно, къде не. През седмицата македонистите чрез свои лобита опитаха неуспешно чрез Европарламента да осъдят провокативни, забележете, изявления на български правителствени служители по исторически въпроси, засягащи Северна Македония. Българските политици често използват темата за предизборни цели. Правят го, защото над 83% от българските граждани не са съгласни България да подкрепи Северна Македония за членство в Европейския съюз. Без условие. Защото българските граждани и българите, които сега се представят за северномакедонци, знаят истината. Титовизма няма място в Европа. Или пък има. Насилствената македонизация на Пиринска Македония е извършвана под натиска на Съветския съюз и със сътрудничеството на българските комунистически власти. Днес Съветския съюз не съществува, но лобите в Европейския съюз, в които участват и българи, наследници на комунистическата върхушка, искат да довършат делото. Само преди няколко месеца под натиска на тези антибългарски лобита беше приета резолюция, с която ни призовават да разрешим сепаратистката Омуилинден, която се бори за измислено македонско малцинство у нас. На евробюрократите изобщо ни пука за истината. Ако искаха да я разберат, можеха да попитат, например, македонският историк Керим Лита, не български, а македонски историк. А той казва следното. Всички документи са еднозначни. До 1945 година славянското население по тези места се самоопределя като българско. Самият Кръстеми Сирков, наричан от властите в Скопје баща на македонски език, в своя личен дневник, публикуван през 1916 година, определя себе си като македонски българи. Само преди месец българи в Северна Македония доказаха за пореден път, че титовизма там не си е отишъл. Те изпратиха писмо до президента на Северна Македония, Стево Пендаровски, в което призоваха властите да отворят архивите на тайните служби на Югославия, за да станат публични имената на онези, които са налагали югомакедонизма чрез насилие над българи. Те поискаха имената на убийците на десетки хиляди българи. Отговор не получиха. Това беше тест към властите в Скопје да докажат, че истински желаят европейско бъдеще. Те не издържаха теста. Евробюрократите обаче са загрижени за европейското бъдеще на Северна Македония. Какво европейско бъдеще бе, неуважаеми? Македонистите на Евровизия не могат да се явят отровени от комунистическото си минало. Искаха да спрат участника си на музикалния конкурс само защото е българин. До сега Северна Македония е изпращала на конкурса влахкиня, сръбкиня, албанец и циганка, но изпаднаха в истерия заради българския паспорт на Васил Гарванли. Това е Северна Македония днес. Там българите са репресирани заради происходи. Властите не желаят да осъдят геноцидът на българите при комунистическия режим.
продължава да сменят идентичността на починали българи, продължава да крадат българското културно историческо наследство. Но оставим македонистите на спокойствие да решат къде искат да отидат в Европейския съюз или ще чакат нова Югославия и нов Съветски съюз. По-важното е обаче, иска ли Европейския съюз да бъде техния нов Съветски съюз.